Доказахме ли, че съда не работи? Доказахме ли, че медиите лъжат? Доказахме ли в момента какво сияние ми казвате? Аз го виждам този човек. Аз съжалявам да го кажа, но това е объркан човек. Пише, моля ви се, помогнете ми. Това го пише на билбордовете. Моля ви се, помогнете ми. Ами, приятелю, ти за помощ ли си дошъл? Или да решиш на хората проблемите? Аз казвах ли ви цяла година, моля ви се, помогнете ми с исторически парк? Моля ви се, помогнете ми. Или ходих да решавам на хората проблемите. Аз не се моля на никой да им помага. Ако някой има желание, пащаме се заедно. Ето, изкарали сме една предизборна кампания с това, което хората са решили да отделят. Всеки един е дал, нали, който е имал. Някой е дал повече, друг по-малко. Но това са го дали, за да може да направим нещо общо и всеки един вижда усилията, които влагаме, за да можем общо да променим нещата. А не да отида да кажа, моля ви се, помогнете ми и да стоя само на... сега да отида, вижте, аз съм на български извор, може да видите къде съм, вижте, ето, тук. Не съм на скъп ресторант и това е по път. По път съм седнал да хапна. Вие ако ги видите тези хора, къде ходят, как живеят, това е high life. High life. Как ще свършиш работа? Ти нямаш организация, ти нямаш хора. Ти си ми взел 20 префарцунени и казваш, аз ще променя системата, когато отида в Народното събрание. Той ако отиде в Народното събрание с 10 депутата или 15, той нищо няма да промени. Той може да промени само ако е като нас да работи. Но той няма организация, която да работи. Това означава нищо да не промени. Минава ден след смъртта на детенцето. Ден след ден. И той не прави нищо. Нищо. Аз влязох в сблъсък с всички мутри, всички олигарси и всички политици в България в името на моите, вашите деца и на всички. Този човек е загубил детето си и да отива и ви само като му видите как се е подсякал брадичката, как се е облякал. Той човек е конте. Значи, аз ако ми е загинало детето, аз всеки ден си правя една рязка на ръката. Защо не съм отишъл да отмъстя, като знам кой? Той може да отиде пред дома на Бойко Борисов. Може да отиде пред дома на Делян Пеевски. Те са виновниците. Вие да го виждате нещо за тях да казва и да е яростен, примерно, както съм аз. И пази Боже, не съм загубил дете. Ако загубя дете, ще видите какво ще стане тогава. Няма кой да ме спре, направо ще атакувам. Директно ще го изкарам като глиган от къщата, Бойко. Директно. Той отива и на билборд, моля ви се, помогнете ми. И те ще отидат да го дадат в социологическите агенции пред една организация, която като нашата е могъща. И в България, в чужбина, вие виждате колко хора, колко само действия извършваме. И ние отиваме, те ще ми дадат сияние. Аз дори не го забелязвам този човек. Знаете ли защо? Защото това, което казвам, бутуша с мравката няма проблем. Той човек нито има някакви познания, нито има организационни способности, нито има смелост, нито има нещо, с което той може да свърши работа. Затова съм го сложил, както и Христанов. Аз съм ги сложил в графа, там има тук два пикинеза, примерно пинчера или чихуахуа, които се лаят, но това не са кучета, нали? Съжалявам някои, които имат. Това са играчки някакви нещо. Котката е по-силна от тях. По-голям хищник е. Нали? Ако ние искаме да свършим работа и да се преборим с лъвовете, на нас не трябват подготвени хора, които могат да отидат да го направят всичкото това нещо, което да се направи. Всичко останало е лабала. Кое да видим? Президента, пазителя на нацията. Кое опази президента? Кажете ми един случай, за който да стана.